Пускаме записа. Запис 1, втори опит на Мишо. Нали така? Да. Добре. Сега, да кажем коя дата сме. Май... Сега ще кажа. 16, нали след празник? Да, 16. 16 август 25-та година, в събота в 3 часа и 9 минути. Втори опит, добре. Сега, с малко газ, без да тръгваме нищо. Само газ. Само леко гъщица да усетиш газта. Леко, много минава оборота. Дръж на 1500. Дай 1500. Добре, насни съединител. Що пусна гъста, като натисни съединител? Пускай съединител бавно и гъста така. Добре. Добре. Пусни гъста. Натисни гъста. Дръж 1500. Натисни съединител, без да пускаш гъста. Що пусна гъста? Да. Айде сега. Добре. Пускай. Много. Така. Добре, и аз спирачката насни лекичко, бавно ще натискаш спирачката. Добре. Айде сега. Включено първо. Първо съединителя. Дръж съединителя. Малко гъщица. Гъщица. Добре, айде първо. Браво, лекичко. Спокойно. Да. Браво. Готови сме. Мишо, ти да не си карал, бе. Дай втора. Съединител. Пусти го. Браво. Лекичко, сега без газ. Пусни съединител. Леко гъщица. Даже си махни кръки от гъста. Така, завивай. Натам. Махни си кръка от гъста. Махнам се. Дай така натам. Не в дупките, избегли дупките. Дай натам. Аз те разбрах грешно. Нищо. Нали обикаляме по плаца? Махни си кръка от гъста. Аз не я така съм път. Така, дай натам, гледай. Гледай път. Там, що натам. Обикаляме, Мишо, ето така. Да, Спокойно. Отпусни се, няма страшно. Няма коли, няма какво да ударим. Много влезнем и с това. Така следи пътя, добре? Сега да се вивам. Завивай. Ето сега има едно, ето така за завиване, виж сега. Хоп, ръцете ги прехвърли. Дай сега. Дай. Ама не е. Чакай, не те разбрах. Прехвърляш ръцете една след друга. Така ли? Айде да, завивай сега. Завивай. Така. Точно така. Не давай газ. Дай, завивай. Добре. Така. Да се учиш да завиваш. Не даваш газ. Да. Стига сега. Даваме натам да обиколим пак. Така от тук. Следиш да заобиколиме сега. Така. Не много. Дай, завивай. Добре. Спокойно, натисни съединителя. Изключи от скорост. Дръж съединителя. Оп, леко спирачка. Спирам. Готово, спря. Браво. Значи, Мишо, супер. Стой сега, много добре, спокойно. Натисни спирачката, че вървим. Добре, спокойно малко, да вземем въздух. Пак ще потеглим след малко. Нали сега схвана? Да. Спокойно, тук няма коли, няма нищо. Много важно да следиш пътя и когато ти кажа да спреш, натиска съединител и го държиш. Изключваш от скорост и тогава пускаш съединител и спирачката. Да, сега първа, ще караме само на първа, защото... Чак. Първо съединител. Първа, малко гъщица, дръж съединител, малко гъщица, 1000 и пускаме. Браво, ето усетия вече, край. Готово. Пускай съединител. Добре. Така. Няма включваме сега втора, защото много силно ти идва. Браво, бе, ти не гаснеш даже. Гледай сега дупките, Да, между тях да ме. Дай тук в средата. Ама ти не гледаш пръста ми въобще, добре. Така няма ръцете, дай сега, дай наляво. Добре, не с два пръста да държиш ръцете. Да. Значи далече ти е седалката. Значи волана се държи ето по този начин. Ето така. Пръстите тук, от вътрешната страна.
Ай. Така. Да. Така. Точно така. Ето това се държи. Обаче ти е далече. Далечко ти е. Че дадох малко. Нищо. 2000. Ето сега по-бавничко да караме. Добре. Така, дай натам. Бавно. Давай, така напред, че отидем да направим пълен кръг, лекичко. Значи Мишо много добре. Аз съм просто учуден. Това не мога да повярвам. Дай наляво. Така наляво. Така както. Браво, с ръцете добре. Гледай. Добре, дай натам. Прикаляме. Да. Спокойно, много завиваш. Да. Дай наляво. Значи, сега искам от теб да не правиш излишни движения, просто да правим кръг. Давай натам. Ето. Да, чакай, че се върна. Спокойно. Искам да правим кръг. Защо завиваш толкова много? Не знам, бе. Така. Отиваме там. Спокойно, дай насам. Що се вие, в смисъл, така. И ти завиваш много. Дай наляво. Да, окей. Ето още един ученик идва тук. Да се учи. Така. И сега спокойно. Въобще не давай газ, махни си кръка от пъста. Така. Тя ще си върви сама кола. Да. Готово. Сега няма да даваме газ. Сега ще се учиме да управляваме и да стоим в пъти. Нали? Така. Когато виждаш, примерно, че идва кола, натискаш съединител и спирачката. Когато идва. Сега пусни. Не. Готово, да, тя ще си върви. Просто за да знаеш, за да не стане инцидент, защото сега има още един. Натискай съединител и виж колата. Сега не давай газ. Просто правиме кръг. Виждаш ли как ще обикалят и тия? Хубаво. Не така. Много зави. Дай обратно. Много ти презавиваш. Няма да държиш с два пръста волана. Хубаво. Така. Те така. Направо да направо. Гледай, те така. Хубаво държиш волана. Така го държиш, гледай са. Държиме волана. Виж колко леко ще. Няма нужда да си махаш ръцете. Гледай са. Да. Гледай са. Не давай газ, въобще. Тя няма да угасне. Дизела не гасне. Ето, виж по-малко. Ето. Виждаш ли? Да. Ето. И сега тук може да сме Можеш, да. И връщаш. Връщаш вече. Пускаш волана да се върне. Дръж двете ръце. Държа го. Там. Напред. Там вървим. Браво, много добре, направо. Слава Бог. Така стоиш, между двете, ето ти платното. Да, между двете жълти линии. Да. Не даваме газ. Не съм докоснал. Добре. И си вървиме и си правим кръг. Не правим излишни движения с волана. Видя как завива. Аз просто не го пусках волана и завивах и после като го пусна тя завива още. И аз затова ние сега ще се учим именно да завиваме. Наблюдаваме огледалата, нали, тръгна ли другия. Гледай лявото. Не е тръгна. Добре, завиваме наляво. Така лекичко, да, точно така. Браво. Точно така, ето, виждаш ли, плавно и сега връщаме волана. Пускаме и си отиваме натам, правиме си кръга. Да. Нали? Ето, сега вече ми харесваш. Виж колко бързо. Малко много въртях. Да, ти въртеше и ние се обикаляхме като така. Но ето, добре. Много добре. Да, сега го сванах, просто да. Браво, Мише. Добре? Само да, гледаш и дупките. Това е най-важното. Първото нещо, да се научиш дупките да падеш. Така. Ето, виж, вървиме се тук. Да. Това е нашия полигон. Наляво. Така. Сега стоиме тук, между жълтата и друга. Нали? Така. Между не две жълти линии или тук? Тук, да, тук. Така е. Караме се така. Ето сега да си представим, че срещу нас идва кола. Да. Съединител и спирачка леко. Изключи от скорост, друг съединител. Браво, бе! Пускай този съединител. Мишо, ти ще станеш добър шофьор, казвам ти. Мога да ти кажа. Съединителя. Малко гъщица. Така, първа. И потегляме. Браво. Без да пускаме.
Не, пусни гъста, да, пусни я, да не се бъркаш сега още. Така. Така ще завиеме, виж. Там? Да, зад тая бомбонка, да. Така заобикаляме и сега завиваме. Айде, сега завиваме, давай. Айде, добре, да влезем в тази дупка, няма става. Браво, ти избегна. Браво, върни, пусни. Сега е там да си върне. Да, аз пуснах вълна. Добре, да. И сега напред ли? Да, напред сме си, да. Добре. Спокойно, не писпа и никакви педали, нищо. Но винаги трябва да имаш готовност да натиснеш съединител. Винаги имаш готовност да натиснеш съединител и спирачката. Да. За да може да спрем. И той кръка ми винаги е леко на съединител. И другия... Това в момента не съм допуснал съединител. Пусни го, ти не трябва. Сложи си го отстрани. Добре. Те е така. Тук в жилтата. Да. Чай, че пак много мисля. Той дава мигаче, трябва да тучим и теб на мигаче. Добре, ще тучи и на мигачето. Добре, че това ме сети. Сега като завиеме там наляво и ти ще дадеш мигаче. Нали мигача е като надолу? Наляво. Наляво, после надясно, за надясно. Да. И ще те карат така, лекичко. Да. Защото ти трябва да се научиш да владееш автомобила, как да завиваш, тези неща. Гледаш пътя, огледалото в лявото. Винаги лявото и задното, това назад, трябва да ги следиш. И пътя. Всичко за това нещо става едновременно. Ляв мигач. Нали надолу? Да, надолу. И завиваме. Давай обратно. Той се изключва сам, виждаш? Да. Тук е супер. Значи като завиеш и го пуснеш да се върне и той сам се спира. Да. Само тук избягвам да... Спираме видеото, иначе ние си продължаваме да си караме.